Машалайте трапеза. Извинявай, колега, желание да накумае една тракийска песен на Мухарем Сербезовски. Добре. Ре, колеги. Ре. О, сърцо мое, откриве, разтъпи. Сваки дрен съм тужа и убех мислим на себе. Ночи ми ти, угодини едно два. Лице ми е убило, твое име спомина си, устница ми скоре. Молим те, Боже, угодини едно два, угодини едно два, угодини И продължаваме още даряване начин. Още песни на Мухарем, нали? 13 песни докато мине това. Айде, колега, същата радост. Позовете ми жено, нека стави руку, нека извади змеётно лицо, нека извади змеётно лицо. Благодарим на оркестъра. Това беше серията от 27 песни на Мухарем. Другото се даряват кумовете. Сега ли ще даряват кумовете? Сега, да. И сега да видим какво, как, кога, как се приготвили кумовете да даряват младоженците.
Сега нека заповядат на дансинга, вече не вали, нема и да вали. Аз питах Емо Чолаков от BTV звъннах му, Минчо Праздников също ми даде потвърдение. Няма да вали, момчета, ще има. Куме, с какво започваме? Един лек, 2-350 грама кючек от нашите братчета. Айде, брат! И така до тук. Браво, така. Все някой трябва да следи нещата. До тук са 300 и продължаваме с още злобни ключеци. Айде! Я ще комеса 400! Merci.
хубавете подариха на младоженците. 750 лева, нека бъдат живи, здрави! Ако обича Салил каза да идва Матойно в Хасково, за това сега нашия брат Бедо и това бобката е. Ело тук пак. Let's go! Ако обича сестрата Петрана, нека заповяда на дансинга. Сестрата Петрана. Стоп. Само да си кажем положението. Може ли да си изкажете? Да, разбира се. Нашо ли е предимството да си Абсолютно. Защо ли чакате? Слушаме вашите думи. Точно. Специално за принцеса Яни. Специално за принцеса Яни. Ето я принцесата. Бошко Микс, един американски план на малката принцеса Яни. Точно така. Специално за принцеса Ани. И специално за принцеса Ани. Най-вече ключека е за Ани, колеги. Пускаме ли го? Ключека помпа, пускай, бате! Браво! И сега започва сестрата Петрана.
Аре, батънце, ти си. Един хубав пейзаж. Айде, започваме сега, батънце, слушайте какво ще кажем сега. Няма да почва музика, докато не кажеш. Слушам те, слушам те. Ето тук не мъру. Чакай малко, не бързате. Не бързате, що бързате? Минаваш до. Къде е коя? Баджанака, къде е Емо? Емо, къде е? Емо Баджанака, тук при нашото братче на дансинга. Емо Баджанака, нека заповяда тук при нас. Отново се гъчкаме на купи и нищо няма да се вижда на края на камерата. Емо! Емо, ако обича, тук е Емо. Аре, баче, Емо. Тук си на участие на дансинга при нас. Тук е нашия брат. Ани. 300 като начало. Само като начало 300. Един поздрав за Баджанака Емо.